цар Самуил, българският мъченик. При спомена за който в съзнанието ми изплува образът на ослепените му войници. Човекът, чието сърце не издържа пред безкрайните редици от ослепени войни. Самуил, на когото съдбата отрежда да оглави борбата за независимост в един от най-тежките периоди в историята ни, извършвайки велики дела. Самуил, българският владетел, който няма да бъде забравен, докато има България. А именно днес Самуил ни е повече необходим от всякога, за да помним, че сме българи. Самуил е една от харизматичните фигури, не само в българската, но и в европейската история. Той живее в време на турбулентни години. Приключва първото християнско хилядолетие. От 1000-та до 1033-та година хората очакват със смирение, със страх второто пришествие. Вероятно наказание за техните грехове. Християнска Европа е притихнала, но в същото време има надежда. Надежда за нещо ново, надежда за по-добри времена. В областта на геополитиката, извън този духовен мироглед, обхванал Европа, се случват доста събития. Политически сили изчезват, на тяхно място се появяват други. Европа и източното Средиземноморие се променят. И вторачени една в друга двата колоса на православието, българи и ромеи, сякаш оставят в тяхното си противоречие да изпуснат погледа върху световната история. Това важи особено за Византия. Възгордяна от победата над арабите, тя забравя, че войните на исляма вече са представени от селджукските турци. И много скоро те ще нападнат изтощената от войните с българите Ромейска империя. През 967 година, така както прави в продължение на 40 години от 927 година, цар Петър изпраща в Константинопол пратеници да получат ежегодния данък. Новият император Никифор II Фока поглежда с презрение българските пратеници и ги прогонва. По това време той отбелязва победата над арабите. Много бързо, без да изчака отговора на цар Петър, Никифор II Фока организира своята армия и тръгва на поход срещу България. Но страхът от Симеон е много силен и византийската армия стига само до Балкана и се връща. Всъщност имаме само демонстрация. Страхът от българското оръжие е огромен. Този страх кара Византия да направи нещо, което много скоро ще подкопае нейното могъщество и значението на православието за европейския континент. Тя търси съюзници на изток, на запад. В този конфликт между българи и ромеи той включва всички. Първоначално това са русите. Киевският княз Светослав, благодарение на ромейската дипломация, през 968 и 969 година започва походи срещу българското царство. 970 година дори той умишлено се премества на територията, нека го кажем грубо, Североизточна България, където смята да установи своето управление, защото той вижда, че България е съсроточие на изтока и запада, центъра, от който може да се управлява тогавашния свят. Това, разбира се, противоречи както на стремежите на българите, така и на ромеите. И докато на Североизток се случва какво ли не, борба между българи, руси, ромеи, имаме един император Никифор II Фока, после Йоан Цимисхи, сваляне на българската династия. В целия този хаос на запад или югозапад, синовете на Комит Никола, могъщия управител на Средецка област, Средец или днес София, вероятно между другото Самуил е роден там, неговите синове, Давид, Мойсей, Арон и Самуил, взимат съдбата на България в свои ръце.
Още 969 година, т.е. докато цар Петър е все още жив, тези четирима братя правят всичко възможно, за да запазят поне част от България свободна, независима и, забележете, лоялна на българската династия. Това е много важно, това е много нехарактерно за средновековието. Всъщност още през 969 или Давид, или Моисей, или Арон, или Самуил можеха да се обявят за царе, но те не го правят. Те дават своя принос в опазване на българската държава под егидата на старата българска династия на Симеон. Четиримата братя разпределят своите функции по възрастов принцип. Най-възрастният Давид поема най-опасната задача – най-южните територии – Костур и Преспа. Много близо до мястото, където се намираме сега, на около 30 км западно от нас, в Струмица, се установява Моисей. В Средец – Арон, а най-малкият брат – Самуил в Видин. Още от, може би, 973-та датират техните много важни дипломатически усилия. Това е много интересно. Те са не само военачалници, те са политици. Една империя, която се опитва да отнеме тяхната независимост, се е опитала да настрои всички съседи срещу тях. Но четиримата братия пробват всичко. 973 година има преговори с немския император Отон. Търсят се всякакви съюзници, търси се възможност за излизане от дипломатическата изолация, съюзници, които вероятно дори военно да подпомогнат четиримата комитополи. Смъртта на Йоан Цимисхи през 976 година показва, че четиримата братия просто изчакват подходящият момент. Много бързо те тръгват в настъпление. Близо до Сяр е убит Моисей при обсадата на града. Давид също загива в битка. Остават Самуил и Арон. Новият византийски император, Василий II, едва 10 години по-късно успява да организира сериозна атака срещу тях, но на 17 август 986 година е разгромен при Траянови врата в резултат на неуспешна обсада на Средец. На 17 август 986 година тук в прохода Траянови врата е най-голямата и славна победа на цар Самуил срещу източно-римски император Василий II. Василий в продължение на 20 дни обсажда Сердика безуспешно. След като той е отблъснат оттам, той тръгва да се връща и минава точно тук през прохода. Но ако трябва да гледаме в подробности на нещата, византийските войски пренощуват при Щипон, което е над Ихтиман, и на утрото вече тръгват да се изнасят през прохода, като най-важната цел им била да преминат през това укрепено място по-бързо, за да се чувстват по-сигурни в Тракия. Цялата армия е била в така пътна колона, тя се била разпростряла на километри. Счита се, че армията на Източно-Римска империя е била поне 30 000 души, което е доста солидна цифра за времето си. Но цар Самуил предварително е познавал тези земи, тези места тук и е бил направил засада. Когато колоната на врумеите навлиза достатъчно дълбоко в прохода, той успява да ги обкръжи и напълно да унищожи цялата армия, като успява дори да отнеме палатката с царските знаци, с парите на Василий, това е всеобщо известно, но което е по-интересно, елитната гвардия, нали, на императора го защитава, те самите се жертват, за да може той да избяга от това обкръжение. Защото де-факто единствените оцелели са авангарда, предната колона, в които се е движил и Лъв Дякон, един от описващите прохода битката тук. Той самия казва, че предишната вечер, когато армията на Василий пренощува при Щипон, има падаща звезда в окопите на лагера, като всички са така изтълкували това предзнаменование, доста така като отрицателно предзнаменование. И затова допълнително ги е стресирало, като си има предвид, че Арон, който отбранявал Сердика в този период, най-вероятно с цар Роман, е гонил римляните или румеите в гръб. Те са гледали много бързо да преминат от тук. Знаели са, че Самуил се съсредоточава някъде около тях, но не са знали кога и къде ще ги удари. Което, както казах преди малко, допълнително ги е стресирало. Искали са бързо да преминат през прохода, но точно това не им се отдава, защото те попадат точно в обсадата на цар Самуил. Победата е блестяща, тя успява да унищожи наистина цвета на Източната Римска империя, военния цвят, но което е най-важно, българските войски след това успяват да си върнат всички наши земи, загубени в Източна България и в Тракия.
Така че това е една блестяща победа, много по-важни са последиците от победата. Защото следствие на тях България отново става първостепенна сила не само на европейския, не само на Балканския полуостров, но и в целия европейски югоизток. От тук нататък двобоят между двете държави е свързан и с преплитането на старата българска династия. През 976 година от Константинопол успяват да избягат българският цар Борис II и неговият брат Роман, или Роман Симеон, както е истинското му име, или както е цялото му име. На границата Борис II е убит по погрешка от глух български граничар, заблуден от византийските дрехи на българския владетел. Роман обаче е обявен за български цар и се установява в Скопие. В тези години Византия показва това, което винаги в столетния си двубой с България се стреми да поддържа. Ако не може да спечели на бойното поле, тя търси политическа интрига, раздори, дипломация. Успява да привлече на своя страна Арон. Верен на българската династия, верен на чувството си за независимост на българската държава, Самуил не се поколебава да осъди не просто на смърт своя брат, а цялата му фамилия. Пощаден е само Иван Владислав по застъпничеството на престолонаследника Гавриил Радомир. Въпреки това, българското общество остава стабилно и възстановената българска държава е устойчива. През 991 година цар Роман е пленен, но едва след като разбира за неговата смърт през 997 година, Самуил е обявен за български цар от българското болярство. От хилядната година, между другото на Рождество Христово, започва една политика на Василий II, насочена към завладяване на българската държава. В края на 10 век, в турбулентните години на борбите между българи и ромеи, българският народ има честа начело на неговото управление да стои една харизматична личност. Нека се спрем на описанията, които дават средновековните автори в житие на свети Никон Метаноите. Самуил е описан като ненадминат по храброст и ненадминат по сила. Йоан Скилица, който описва подробно военните действия между двамата владетели, споделя, че Самуил е воинствен по дух и никога не знае покой, когато трябва да защитава границите на своята държава. След хилядната година Византия напада всяка година България. Първоначално североизточната част, по-късно към Видин. Това са събития, които няма как да не доведат до промяна в стратегията на Самуил. Той непрекъснато се опитва да направи пробив към Одрин, към Солун, но през 1009 година претърпява поредното поражение близо до Солун. За Самуил е ясно, че в този двубой, продължил около 50 години до този етап, той няма чисто демографския ресурс за създаване на нови и нови армии. И след 1009 година, от 1009 до 1013 година, тук в най-тясната част на ключката Клисура или долината на река Стромешница, между планините Беласица и Огражден, Самуил прави дема. Преградна стена, която е в най-добрите традиции, които българската държава има още от времето на Аспарух. Нека си припомним Еркесия или това, което се прави на север от Дунав. Тези валове и ровове служат добре на българската държава при отбраната на нейните граници. Точно това е ролята, която Самуил вижда в тази преградна стена. Тя е описана от множество източници, от Йоан Скилица, от продължителя на Георги Монах, от Йоан Зонара. По съвременни изчисления можем да приемем, че тя е дълга около 7-8 км. Започва от крепостта Гергевче над съвременното село Ключ. Вероятно в нея е включена крепостта Чуката над съвременното село Коларово. По-късно през местностите Бузалъко, Чукалъко, тук тази местност, старото име е Кофалница,
днес наречена естествено Самуилова крепост. Тук са разкрити 41 землянки и кула. Вероятно това е много важен комуникационен център. И от този хълм продължаваме към планината Огражден, където тези съоръжения достигат до така наречените горели бърчини, където също имаме малко по-сериозни укрепителни съоръжения. Самуил предвижда провеждането на доста продължителни военни действия и има чисто стратегически приеми. Византийската армия реално може да влезе в засада, може да бъде разгромена с далеч по-малочислени военни сили. Както събитията от 1014 година показват, демата дълго време върши своята работа, защото пристигайки през Рупелското дефиле тук, императорът Василий II е спрян успешно. Той изчаква подкрепления, каквито идват в лицето на Никифор Ксифий, управителя на Пловдив, а по-късно и Теофилакт Вутаниат. Случаят с Теофилакт Вутаниат също е много тясно свързан с стратегията на Самуил, за съжаление обаче не е реализирана. Докато спира византийската войска тук, в ключката Клисура, Самуил изпраща своя военачалник към Солун, като разчита да победи византийските войски там и българските войски, които се връщат през Рупелското дефиле, да затворят и обсъдят византийския император. За съжаление, българският военачалник на столица е разгромен и вместо български войски идва трета византийска армия. Това са войските на Теофилакт Вутаниат. Много е възможно българските войници да са обходени в гръб не само от една армия. Много често в българските извори се посочва армията на Никифор Ксифий, която минала през Беласица и вероятно зад село Ключ минава в гръб на българската армия. Много е възможно Теофилакт Вутаниат да прави подобен обход през Огражден и също да минава в гръб на българската армия. Каквито и да са събитията на 29 юли 1014 година, българите тук претърпяват поражение. Тук е била наблюдателницата на цар Самуил. И всички ние можем да погледнем именно в тази посока, назад във времето. Как са станали събитията тук през лятото на 1014 година? Или на 29 юли 1014 година, тук, на това место, е станала битката между Самуил и византийският император Василий II. За съжаление, нашата армия претърпява пълно поражение. Но тук, на това место, са ослепени всичките пленени български войници. А това са 14 000. На всеки 100 са оставени един с по едно око, за да ги води. Да ви кажа за една легенда за село Скрът. Той носи името си от скръп. Или един български писател, а това е Матей Шопкин, ни казва, че там вадиочицата е била и скръбни хора. Скрът са го нарекли и пред слепите свеждали чела. И че някога в безлунни нощи препламвали черни искри над Скрът, сякаш все още очите на войниците горят. Тук имаме местност Вадиоч, разположена в подножието на планината Беласица. Предполага се, че там са ослепени част от българските войници, а част от тях са ослепени на територията, която днес се намира в Северна Македония и вероятно заради това са построени и част от манастирите в района на Струмица. В тази битка участва и Самуил. Вероятно е ранен, неговия кон е убит, той е спасен благодарение на Гаврил Радомир и е изтеглен
към Прилеп. Самия Гаврил Радомир се връща много бързо и тук, между другото, личи, че може би ние, съвременниците, подценяваме ролята и на този български владетел, наследил Самуил. Гаврил Радомир много бързо организира своята армия и малко след Струмица разгромява Теофилак Двутаният, като убива византийския военачалник в единоборство със собственото си копие. Това е тежък удар за плановете на Василий II. От една страна, Теофилак Двутаният е много близо до сърцето на императора. И тук имаме много силен емоционален момент. От друга страна, Василий II е считал, че с тази битка покорява България, но всъщност битката няма победител. Самият император след това се оттегля в района на съвременна Комотини, близо до Егейското крайбрежие. Българите се организират, начело на държавата застава след смъртта на Самуил на 6 октомври, Гаврил Радомир. Между другото, 6 октомври също е много важна дата, защото Самуил умира, виждайки ослепените си войници. Това е владетел, който може да изпитва и мъка, и радост, и смелост, и любов, и милосърдие, и състрадание. Аз мисля, че точно тук се намира причината, поради която столетия по-късно българите ще си спомнят за Самуил, а за съжаление ромеите няма да си спомнят за Василий II. Защото Самуил, освен воинските си добродетели, винаги има в сърцето си съпричастност и милосърдие към собствения си народ. Това не е много характерно за средновековието и аз мисля, че точно поради тази чисто човешка страна Самуил е много важен, много по-късно, по времето на Калоян, да бъде споменаван често от възстановителите на българската държава като негови наследници, защото те не искат просто да бъдат владетели. Те искат да бъдат едно със своя народ. Смъртта на Самуил оставя българите разединени. Гаврил Радомир застава начало на българската държава, но той няма харизмата и онова обаяние, с което Самуил в продължение на десетилетия води българите. Година по-късно Гаврил Радомир е убит след заговор на своя братовчет Иван Владислав. Самият Иван Владислав управлява до 1018 година, когато е убит чрез измама от ромеите. Но около 1018 година българското общество е вече дълбоко разединено. Липсва фигура на владетел, който да централизира и да организира в себе си борбата за запазване на българската независимост. Българската държава прекратява своето съществуване през 1018 година, но рода на Самуил влиза в управлението на ромейската държава чрез династията на Комнените. И тогава виждаме онзи несравним авторитет, който българският владетел е имал дори сред своите противници, защото Ана Комнина неведнъж изтъква синята кръв на своите предшественици като основно основание за управление на нейния съпруг и на нейната династия. Самуил успява в тези десетилетни борби да обедини българите и макар те временно да губят своята политическа независимост, това обединение е много важно, защото дори и две столетия по-късно българите имат силата, желанието и възможностите да възстановят своето съществуване. И ако трябва да търсим някакво заключение от този чутовен конфликт между двата колоса на православието, нека все пак си спомним това, че България продължава да съществува, а Ромейската империя намира място само в учебниците по история. Още от самото откриване 82-а година имаме почетна книга, в която всеки може да запише своите впечатления. Почти всеки казва, че оттук си тръгва повече българин. Едно от записванията е на гръцкия професор Муцополос, а това е човека, който е открил гроба на цар Самуил на остров Светия Хил на източния бряг на Преспанското езеро. Той казва, че е щастлив, че е тук на това место. Тук има много кръв. Земята е пропита с кръвта, осветена, с телата на мъже-герои.
българи, византийци. Едните, които са защитавали свободата си, а другите, които са се биели в името на родината си. Че трябва да помним историята такава, каквато е, за да не повтарят народите грешките за в бъдеще. Един посетител също се е записал за следното. Видях, поклоних се и прогледнах. Наистина, това е свято место за всички.